Реших, че е удачно в рамките на няколко секунди да дам малко повече информация, кой именно стои за този канал. Казвам се Денислав и съм магистър инженер по автоматика с над 10 години международен стаж в специалността. В момента се занимавам с управление на проекти към голям център за развойна дейност. В свободното си време се занимавам с дърводелство и изработка на мебели. Нещо, което от време на време също може да срещнете в канала като съдържание. Идеята за канала се роди преди около 2 години, когато за пръв път се сблъсках с необходимостта от вътрешен ремонт. Имах възможността да се здобия с няколко стари имота, които имаха крещяща нужда от ремонт. И след няколко месеца ходене по мъките с различни хора, които идваха, взимаха пари и почти не вършиха нищо, или дори въобще не идваха, реших да пробвам сам. Тъй като нямах никакъв опит, нищо от нещата, които трябваше да свърша, търсих информация и с техническата документация в сайтовете на производителите на използваните материали. И много често се консултирах с технически представители и специалисти на марките материали, които използвах. Кой да знае по-добре как се използват дадените материали, ако не хората, които ги правят. И след като видях, че нещата се получават, реших да започна да документирам процесите, защото бях абсолютно сигурен, че има много хора в същото положение като мен. И щом аз мога да го направя, значи всеки може. Живеем в свят с неограничен поток на информация, където всичко е супер достъпно и то на момента. Каналът не е за майстори и за хора, които винаги знаят по-бърз, по-лесен и правилен начин, но никой друг не го е виждал или чувал. Идеята на канала е да предаде посланието, че правилната информация не се предава от поколение на поколение или от ухо на ухо, или да се краде, както е приказката за занаята. Достатъчно е само да се огледаш я за инструкция на гърба на опаковката, я за технически проспект в вебсайта или в частни случаи директно да се обадиш за консултация. Което само мога да отбележа, няма финансово измерение, т.е. не струва нищо. Не предлагам услуги, не продавам продукти. Всичко, което виждате тук, е напълно безвъзмездно в резултат на лишение от моя страна и личен избор, който съм направил. Ако съдържанието, което създавам, ви помага или забавлява по някакъв начин, абонирайте се за канала.